Още от рано сутринта 91-годишният Никола Костов вече е пред пункта за имунизация в Русе. И като дете всички ваксини, които са правили, се правяха едно време редовно и хората ги посрещаха. Нямаше такова колеба на антиваксери и такива глупости като сега. Тъй, че аз съм дисциплиниран поначало и смятам, че ползата е голяма от ваксините. Повечето искат на Pfizer. Имаме реваксини на AstraZeneca в момента. Хората са млади и възрастни, смесени потока. Колебаях се и реших на Pfizer. На Pfizer 9.20, за един час минах. Но около 30 човека минават на час, даже е повече. Бързо става. Желаещи не липсваха пред четирите пункта за вакцинация в Бургас, като някои бяха за втора доза, а други за първа. Днеска ми е датата за втора ваксина, затова исках да използваме. Това е. И коя ваксина избрахте? Ами ние бяхме вакцинирани в февруари с AstraZeneca. Сега втората ще е такава. Живи сме, добре сме. В единствения денонощен кабинет от зеления коридор се оказа, че идват желаещи и след 23 часа. Денонощно работи, да. Има много хора, има много желаещи, вакцинират се, имаме всичките ваксини. Правим всичко по силите си. В Шумен работи един кабинет през всички почивни дни. На ден се поставят по 80 дози. В резултат на многото желаещи и това, че имаме да правим втора доза, на Калоян 1 сме открили два кабинета, в единия, който работя и аз. Така че всички лица, които и като зелен коридор посетят нашите кабинети, ще бъдат имунизирани. Никакви притеснения не съм имал. Искам да ви кажа, че е много важно да се вакцинираме и трябва да го направим всичките, а не да се боим и да продължаваме да плашим хората. От зелените коридори могат да се възползват всички, които нямат предварително запазен час, а имунизацията е с ваксина по избор.